Демон. Аз съм вихър и мъгла, владея царство без предел, че имам орлови крила и ногтете на орел. Аз съм вихър и мъгла, не зная време нито цел, в размах, пориви и стремеж, аз съм зной и скреж. А ти си плаха гълъбица, напразно се боиш от мен. Ще бъдеш ти сорел самин, сорел орлица, и благослови тоя ден. Изгубена те найдох въздесъщ и те обгърнах тъмен и могъщ. Далеко ще те отнеса, отвъд най-смелата мечта. Високо ще те изнеса на горда самота. В произведения предел духът ми е орел и аз живея там, но аз съм сам. Да бъда зной, да бъда скреж, в подземни пламъци горях и нивга никого не сгрях, без цел размах, без път стремеж. В свръхземен студ се вкамених и никого не разходих. Напразно плаха гълъбица, напразно се боиш от мен. Ще бъдеш ти сорел могъщ, сорел орлица, и благослови тоя ден. Аз имам орлови ногте, и жар, и лед, това са те. В ярка острота, далеко и високо, там, където аз живея сам. Другарка в будна самота, ти в пламък ще се вледениш, под кървав студ ще изгориш. Че с ногтете на орел пронизал тая плът, ще досегна твоя дух, далеко от света, високо над прахът, в произведения предел, зрение и слух. Ще бъде в огън тая плът, а лед ще бъде твоя дух. И горко ще ридаеш ти, ще проклинаш рождения си час. Земята и небето ще кънти от твоя стон, от твоя глас. Тогас ще дойде и часът за нашия задружен път. На моето безумие часът, за твоето блаженство кратък път. И грабнал те в ногтете си тогас, с тебе лих ще полетя. И както бурята примята заграбен лист, така и аз бясно ще те завъртя между небето и земята. Онуй, което чакам сам, най-щедро тебе ще го дам. В пиянство, в шемет на цвета, блаженството велико на смъртта. И ще размахам пак крила, без път, в пориви и стремеж, с вихър и мъгла, с ногте на хищник, зной и скреж. И ще размахам пак крила, понесъл горесно самин, вихър и мъгла, за тебе споменът един. Напразно плаха гълъбица, напразно се боиш от мен. Ще бъдеш ти, макар за миг, сорел могъщ, сорел орлица, и благослови тоя ден.